YouTube, аз съм Никол, ще започва втория епизод в търсенето на емералди. Здравейте, момчета! Надявам се днес да ви хареса повече клипа от първи епизод. Оня то пак ми взе пари. Мале, що е? Не знам защо. Аз ще сложа прибета на вратата. Както виждате, това... Тук сме направили малко промени с глината, направихме тухли, тук го красихме, но само това. И сега в този епизод, ми господа, Оня ми даде пари. ще копаем. Чакай малко. Сега Мале, какво? ела пробвай да отвориш вратата. Клави. Да, едно път не знам. Той тук се пише Луизи, но е Лао. Да. Да, като знаят. Пробвай да отвориш вратата. Да затвори. Ела, пробвай да затвори. Можеш? Няма да мога, човек, ти си сложил прибета. Да, аз да видя дали хващам вратата. Сега ще я сложа и те. Аз отивам за храна. Комуни. Аз съм се. Човека, това нищо не се разбра по тук. Аз пая. Дай ми. Не те разбирам, а не разбрали ти. То не разбира. Щото ми лаги, не ти чувам гласа, що? Казах да ми береш това, но аз взех. Я, много лаги. Лаги. Да. Или аз ще си направя това. Ще ти кажа, че аз малко тук. Да, пак не разбрах нищо. Да направиш торч. Аз им точу, един стак и 3. Те Копая. ли са? Какво? Те ли са? Да. Чакай, дай ми малко, чакай. Телепортирай се. Ако искаш ми помагай в копаем. Копай из другата страна. Дай. С другата страна казах. Не, аз там надолу. Другите ще ми трябват за Добре. копая. Най-легко. Да, някой О, някой влезе. нали това казах. Нищо по-толкова. Мога да ти дам парите си.
Пише, че нямам право на тази команда. О, някак наближава хомето ни. Убий го. Той ми виждам името, но... Той ми взе пари. Убий го, човек. Той няма само името му си казва, че знаеш къща на не. Убий го, казах. Няма го тука. Добре. Намерих кол. Реми, Защо? Да ми пречиш. Марко. Абе, човек, махай се. Ако няма да помагаш. О, Ако хванеш кол, ми го дай. айде, взимай го. Тук, ако ме не пише. Аз търся 12 лева. От тук напред копай. От тук. Чакай. Само напред. Да. Това е твоята част. Аз За лава ли търсиме? търсим руди. А, добре. Кажи една факла. Намериш ли? Аз си направих лопата за това. И аз имам лопата. Мисля, че тук отдолу има нещо. Да, има пясък. Ай, слагай торч. Оу. Трябва да продължаваме. И оглеждай така таван. О, той излезе. Не, нищо. О, кирка, той да донеса. Аз правя кирки. Намерих айрон. О, браво. Ой. И ти, ако беше копнал още 4 купчета, и ти щеше да намериш. Смет. И готово събрал. О, още намерих. Ела там кирки. Две кирки. Или за сега си имаш. Аз имала, човек, аз направих 100. И аз Дай ми направих... айрона, който взе. И аз сега направих 4. Да, О, о. Гати късмета. Аз ще го събера ти копвай. Уса, който е, да не е куна. Да, тук. А виете ли са това? Не бе, не виждаш ли как изписват тия са усери? Аре. И взе.
Една факла. Чакай. Ако бяха ми, щях да им кажа да пускат повече клипа, за да може да снимаме по-рядко. Да, на хостера го кажи, не на тях. Извинявай. Да, дай ми Не една на факла. тях, ами на хостера трябваше да го кажеш. Това. Дай две факли. Там имаш един колал. Сега ще го взема. Тук само надолу ни тръпа или надолу. Пред купеса. О, мина! Да, чакай да се довърши това и аз ще дойда. Не, защото няма да... Кого няма? Аре, ела. Има много камък, ще се изкатерим. Плюс това са не се седнали хора. Ето ме варварина. Яне! Там. Какво? Маш айрон. Къде? Ето, видиш ли го? Да. Сега как ще го намерим това нещо? Аз отидох до този айрон, сега ще го изкопая. Отгоре. Чай да изкопа този айрон. Това има 21. 21. Пази се да не паднеш. Аз сега ще направя стълбът и ако искаш скочи. Аз тук ще направя една стълбичка. Аз слагам. Кажи тук. Ой, Аз съм направих. Телепортирай се, ако искаш. Сега тук това трябва да го закрием, нали? какво ще закриваш? Това ще е така. Значи тук ще продължаваме, така ли? Не, човек, мина има тук, мина. Така ще оставиш. Махни се. Мерси. Ето. Тук. Така, добре. Да. Сега тук ще сложим едно. Ела да е. Там има айрон. О, Ще там направя. има злато. Виж там долу. Виж там долу, бе, там. Има злато. Да, маме. Аз ще направя една айрон кирка. Имаш ли айрон? О, не. Ела да ти дам 3 и ти да го изпечеш. Дай.
Имам много камък. Имам 23 айрон и 16. И колко ли? Сега правя 3 айрон. стака камъстон. И 20. Аре, следното. Видя ли го златото? Какво да съм видял? Златото. Не. Има злато. Добре. Ай, преди. Чак. Как се надолу? Чак малко. Ай, или стой с водата. Взимаш ли? Ама, ще мам този камък, за да замена. Събера злато. Ето ти, иначе аз ще търся малко. Добре. Вижи тук една факла. Ето тук. Ето ми пише. Той пак чакай малко. Един търси да му пратя 3 пъти. Само го праща. Ресва Клаус. Намерих редстоун. О, браво. Чакай да работи. И още злато намерих. Преми, за да го взема. Например, да я знам. Ето ти първо. Виж. Ето ти първо. Ето ти златото. Взима. Не ми трябва злато. Рес намерил редстоунове. Видях го. Сега ще взема ред. Айде да спираме. Намерих диаманти! Диаманти! Идва. Еха! До една лава. Преми. Аз ще ги скупая. Добре. Дай мерим кирката. Ето ги. Ое! Взимай, ето я, бе. Дай, Клаус, взимай. Ое! О, да. Внимай, това, Да, тук вземи това синя камък. Отпавай. Да помре всичко в лавата.
тук има още диамант. Внимавай лавата, да не те подване. 5 диаманта. О, сега брат, вземи точния камък. Вземи камък. Ето ти златото. Ето малко. Ето. Вижда ли тук какво намери? Да, тук те гледам томболи от будила първеща с нас вече, нали? Правим томболи, когато повече се развием. Аз ще отида вкъщи, за да направя... аз нямам айрон. Аре, спечи го диамантите, всичко. Диамантите не трябва да спъкат, те са си готови. Аре, да спечи ги. Кое? Кое? Казвай. Така златото. Добре. Аз мисля да направим още 3 чести. Добре. Да, аз ще направя. Сложи го над този. Правя табелки при пате. Ами аз мисля вече да спираме епизода. Малко дълго стана. Чакай малко и тогава ще спирам. Само да направя... Чакай малко. Айде тия редстоун, диамантите, златото и айрона да не ги слагам тук. Аз ще направим във втория. В горния чест. Искаш ли? Не, аз тия диамантите и айрон и златото ги сложим в ендър честа. Сега как да направя табела при вата? Както преди. Чакай, чак само ми трябва един камък. Чакай, сега на камъка, чули ли това? Да. Аре, махай камъните. Айде, мама. Аре, от втория чест, да няма кой да тръпа. Покажи се какво е втория чест. Чакай. И това беше от нас. Надявам се да сме ви харесали. И се абонирайте за нас. Да, ще правим по-яки, по-хубави клипове. Айде, довиждане. Довиждане.